сме в търсене на стари излезки от филмите, които харесвахме като малки. Ето тук може да намерим някои. Това са Карл Андре и Кибир Беди в Сандокан. Излезка от списания Паралели. Тогава бяха много ценни и се събираха. Това са двамата астронавти от филма Планетата на маймуните. Доста култов филм. А това е оригиналният Капитан Петко Войвода. Създаден на филм. Това е старият квартал. Тук на времето по тези поляни, тази съседната, по-съседната си играеше на всичко. От футбол, през топчета, до криеница, стражари и апаши. Просто всичко. И това продължаваше до късно вечер, до толкова късно, че да стане време за кино, естествено. Освен да кажа, че съм потресен в момента, просто не знам какво друго. Това беше едно страхотно квартално кино. Винаги много обичах да седя на първия ред. И всяка седмица се въртеше нов филм, гледахме го може би 3-4 пъти. Гледал съм може би доста преди тук филми като Сандокан. Бях много впечатлен от Човекът амфибия. За сигурно си спомням, че съм го гледал тук. Всичките после цялата тайфа обсъждаше, събирахме се, излизахме от тук, събирахме се пак на пейките и обсъждахме цяла седмица филма, който сме гледали, до новата, до която не дойдеше и новият филм. Спомням се вече в по-тинейджърските години, както бяхме вече малко по-големи и много бяха модерни филмите за бойни изкуства, манастира Чаолин. Имаше всякакви такива бойни трикове, които ние така много пилно харесвах. Имаше змия, тигър, дракон, но всички много харесвахме пияната тояга.